тях двамата ще се изправи срещу Лион? Да видим. Това е Galaxy Pegasus с оригинални части, оригинален блейд. Това е Hyper Pegasus, няма такъв блейд, измислен от мен. Спин трака му е 145, но т.е. това не е YD. Дупето му е много високо, което го прави висок блейд. Кой от тях двамата ще се справи за финала срещу Phantom Orion? Не е с оригинални части, но е по-силен. Да. За Hyper Pegasus. Дали Galaxy Pegasus ще изравни? Това беше равно. Или беше така, или Galaxy Pegasus бие. Не се знае. Затова ще има повторение. И Galaxy Pegasus загуби. Финалът е Hyper Pegasus срещу Phantom Orion. Да видим. За финала ще пусна музика. Блейдовете ще играят до 3. А не 2 от 3, а ще играят до 3 точки. Победи. Да пуснем музика. Музика! Да! Кой ще спечели? Никой не знае. Толкова оспорвано. За Phantom Orion. Давайте! Невероятно! Hyper Pegasus победи! Едно на едно! Моля, заредете блейдовете! Първо ще си стреля победителят. Любимата ми песен! Орион! Заредете блейдовете. През това време ще ви покажа откъде се излъчва музиката. Bull.com, your digital world. Вие нямате достъп до нашите услуги. Телефон звезда 4800. Скайп Bull.com. Мобилен 0813 800.
Сигнал индикатор. Ниво сигнал 65%. ЕБН 0. 14,63 дБ. БЕР 2,6, 2,1,907N05, ФЕК 7,8. Да се върнем към битката! Не толкова слабо. От начало! Изстрелвачката е превъртяла. Ако Фантом Орион бие сега, бие! Оспорвано е. Не. Победителят е Фантом Орион! Уау! Как да построим победителския блейд? Метал Орион. Такова нещо. От Метал Орион. След това фейс. Опа! След това спин трак и за... Готово! Остана дупе. Повече информация за Бейблейда. Дупе. Желязно. Метално дупе. Heavy Moon. Да. Метала. Energy Wheel, Фейсболта и това отдолу са на Орион, а спин тракът е на Рей Страйкър. Това беше за днес. Благодаря, че ни гледахте, слушахте и благодаря. Очаквайте следващия епизод. Как да направим победителски блейд.